лежанка и сяга, това ми приляга. Тук вдигат се тежести, ей, не се бяга. Ръцете от стомана за силата труд се влага. Ако не си готов за пот и кръв, не преминавай прага. Здравейте, приятели! Аз съм Мирчо. Това е Ники. А вие гледате Old School Fitness, спортна лоби в YouTube канал. Днешната тема е БФС, случките около БФС, протеста против БФС и Перукан. Боби Михайлов. Както знаете, и двамата сме футболни фенове, ходили сме доста по матчове, били сме част от ултрасагитките, така че мога да говорим така и от първо лице за нещата, а не някой да каже тия песа какво се прави, че разбират от футбола. Ми да, разбираме, защото доста пъти сме били на матчове и сме защитавали честа на футболния тим, който подкрепяме. Не само това, аз също така съм бил, а и още съм все пак почетен председател на фен-клуб Тирен СС, СС, подвижници на спорта, разбира се, не си помисля нещо друго. Управлявал съм фен-клуб, организирал съм пътувания, организирал съм правене на артикули, фен-артикули и така нататък. Ходил съм на конференции, срещи във връзка с развитието на фенската култура, подобряването на терените, на стадионите, също и съвместни конференции с БФС. И мога да кажа, това, което съм видял аз от БФС е пълно неглижиране на проблемите в футбола, кражба, яка кражба, и никакъв интерес към това, към мнението на феновете, защото в крайна сметка футбола, както и повечето спортове, но като цяло футбола не е спорт за спортистите, това е спорт за феновете. Това е шоу. Това не е лека атлетика, това не е тенис, в който най-добрите да състезават и други. Това е спорт за феновете. Както знаем, това е най-гледаният спорт в света, това е цар футбол. Почти всеки мъж на тази планета се интересува от футбол, освен американците, те са сбъркани, но това е друг въпрос. Като цяло, това е за феновете. И мисля, че феновете трябва да бъдат доволни. Както знаем, последните 18-19 години хората не са доволни от Боби Михайлов. Той е сложен за президент на БФС заради особените му заслуги. 94-та, световното. Нали, сега на бялото черно няма да казваме и на черното бяло няма да казваме. Като футболист Боби Михайлов е легендарен футболист. Нека му признаем заслугите, легендарен вратар от световна класа. Доведе България до много успехи и това го признаваме, затова сме благодарни. Ние не сме хора, които ще го отречем. Но като управник, като президент, като лидер на Българския футболен съюз, той е пълен провал, пияница и наркоман. Нали, за последното не съм сигурен, това е просто спекулация, но като му гледам погледа ми прилича малко на президента на Украина, така че това е за въпрос. Нали, радвам се, че Боби Михайлов си подаде най-после оставката преди събитията в София, при които бяха окървавени улиците и бяха бити невинни хора, жени, тинейджери, жестоко просто от полицията, което също е нагледен пример отново за полицейското насилие в България, за жестокостта на полицаите. Относно оставката на Боби Михайлов, искам само да допълня, че това не е повод за празнуване, защото много е важно какво ще се случи след това, кой ще дойде на власт. Разбира се, ако е някой, който е част от екипа на Боби Михайлов, то значи промяна няма да има, така че пълно изолиране трябва да има за тези хора, които до сега са участвали в управлението на БФС и са свързани с сегашното ръководство, за да може по някакъв начин да се гарантираме, че наистина нов човек ще поведе българския футбол към нещо по-различно, с по-нови идеи и няма да бъде в такава корупция, каквато беше БФС под управлението на Боби Михайлов. Интересно е какъв човек трябва да бъдеш, колко нагъл трябва да си, за да цел народ да ти иска оставката. Целият народ ти иска оставката. Всичките фенове те мразят. Протести се правят против тебе. УЕФА не знае къде ще се мача с България и Унгария заради тебе. Лично заради тебе. Ти си може би най-мразеният човек в България последните месеци. Хората биват бити по улиците, смазвани от полицейския бутуш заради тебе. И ти да излизаш с цялата си наглост и да не поемаш никаква отговорност. И даже да има в момента слухове и спекулации, че отново ще се кандидатираш за президент на БФС. А както знаем, имаше една друга кандидатура на Красен Кралев, който беше министър на спорта в последния кабинет на ГЕРБ, който погреба спорта в България. Какви хора са това толкова да стискат една позиция, толкова да искат да крадат? Какви много винаги са се чудил, какви хора са това?
хранят се от чуждата мъка и от страданието на хората или какво. Но не може ли просто наистина като в цял свят спорта да бъде издигнат на пиедестал, защото спорта е едно от най-важните неща в едно общество. Спорта възпитава в дисциплина, в добродетели. Спорта е здраве. Спорта забавлява, спорта разпуска. Спорта е едно от древен Рим, по организирането на първите олимпиади. Спорта е едно от най-важните неща в обществото. Ние го правим нещо черно, да изглежда нещо лошо, да изглежда нещо корумпирано. Хората не им се гледат български футбол, защото знаят, че това не е футбол вече. Това е бизнес, черното. И с цялата си наглост да излизаш и да кажеш, че нямаш отговорност. Да се правиш на жертви на черна овца, че сте нарочили. Аз ако съм на място, аз ако съм на място на Бой Михайлов, ще се застрелям, ще тегля въжето едновременно, така ще се застрелям и ще тегля въжето. За да е сигурно, че ще се убия. И не Боби Михайлов само да казва, всичко е наред, а футбола се развива прекрасно. Видимо е това нещо по стадионите, няма хора, които да гледат вече българския футбол, което нали, за него трябва да е един такъв отговор дали хората харесват начина му на управление, защото ако всичко беше перфектно, хората ще да ходят на стадионите да гледат матча. А както видяхме в една такава лесна група за евроквалификациите да не може да се класираме при положение, че тези отбори би трябвало да ги биеме с по 2-3 гола най-малко на всеки един от мачовете, които ще се срещнем. Но в случая до такова дъно сме стигнали, че българските футболисти или нищо не става наистина от тях, или просто не играят с никакъв стимул. Не бе, човек, смисъл. Всеки един човек при достатъчни тренировки, стимул и хъс мога да бъде най-добре футболист. Както всички знаем, Кристиано Роналдо не е талант. Меси е талант. Но Кристиано Роналдо е постигнал всичко това, което е постигнал, защото за мен той лично е най-великият футболист в историята на футбола. Е постигнал всичко с много здрав труд, отдаденост, жертви и здрави тренировки. Всичко това може да бъде постигнато и в България. Какво са по-различни футболистите преди 30 години и футболистите сега? Това, че сега има корупция, няма хъс, всичко е пари, дискотеки, курви, чалга и така нататък, няма ценности. И там идва проблема. Проблема не е от това дали могат или не могат. Всеки човек може да точно хъс и работа. Всеки човек може. Ако Българския футболен съюз бил управляван от човек, който наистина иска да постигне нещо, да помогне с нещо, разбира се, че и самите футболисти в националния отбор, както и в клубните отбори, ще бъдат стимулирани да работят за развитието на българския футбол. Защото не вярвам да има футболист в България, който да иска от него нищо да не става, който да иска да пада и да губи, който да иска да ходи с посърнала физиономия и с наведена глава, защото е паднал от Гибралтар или от Кипър или от Малта. Държави, които дори не знам къде са. Признавам си Гибралтар, но дори не знам къде е. Малта и тя не знам къде е. Кипър знам къде е, но Кипър е островче. Ни падаме от Кипър, бе, хора. Това е жал, предвид историята, която имаме във всички спортове и футбол включително. Мисля, че е време да спрем да се осланяме на стари лаври, на световното 94 и така нататък и да започваме да пишем сега история, сега да работим за спорта. Но това може да бъде направено единствено с добри управници, които да управляват добре. Защото, ще дам една метафора, ако една фирма не върви, проблема не е в служителите, проблема е в управника на фирмата, рибата мирише към главата. Този, който управлява, той трябва да управлява така, че да върват нещата. Така че подчинените си вършат работата. Футболистите не са виновни, че не играят добре, колкото и трябва да се случи. Виновни са управниците на БФС. Рибата смърди от към главата. Надявам се наистина в момента да има промяна, да не е това просто едно замазване на очите, доставките на Бойко Борисов едно време. Надявам се наистина да има една положителна промяна в футбола в България, като цяло в спорта в България, да дойдат млади хора, които наистина с хъс да променят нещата. И относно събитията, които се случиха по улиците, предполагам, че на доста от хората това ще ми бъде по-интересната част, защото за ПФС всичко там е ясно, трябва да се промяна. А относно събитията, ще започна с това, нали, че имаше запален полицейски автомобил. Доста шумно се дигна заради това нещо. Първо, аз като един данъкоплатец мога да кажа, че нямам нищо проблем, че моите пари, които са си купили този автомобил, е бил изгорял от протестиращите, така че нека не се търси отговорност за хората, които се извършат това, защото това е нормално нещо за мен, предвид, че един такъв протест няма как да бъде чут, ако не се стигне до нещо такова. Нали, опитват се да извъртат нещата, че това е провокация. Да, провокация, нали, сега няма да се пускаме подробности кой го извършил, защото имаше версия, че цивилни полицаи са го запалили нарочно.
И няма да коментираме това нещо, не е далече от истината и от възможността това нещо да се случи точно по този начин, защото познаваме, че българските полицаи като цяло са безскрупулни, те нямат никакъв морал и чест. Така че няма да ме очуди на тази версия, но другото, което иска да кажа, че след като са ми спирали пари от данъците да се купи този автомобил и да се подсигури заплата. Аз също, да, това ми беше идеята. Ние сме купили с Ники този автомобил. Да, ние сме спонсори на този автомобил, с нашите пари е бил купен, така че майната му на един автомобил, по-опасното нещо и по-плашещото е точно това, че имаше полицейски произвол. Виждахме хора, които са по земята, бяха пребивани, бутани, което, нали, следваме логиката, че не е нужно да се стига до това нещо, защото когато един човек е беззащитен, той не трябва да бъде нападнат. И много важно нещо, което искам само да добавя, дори хората, които бяха обвинявани за всички тези злоуми и футболните фенове, при тях има морал, защото всички ние сме ходили по мачове, има едно правило, което знаем, когато някой е на земята, не се удара, така че дори да се стигне до бой между агитките, това правило винаги се е спазвало, а при полицайите виждаме, че това правило не важи, морала дори го няма там. Те влизат заведения на просто хора, които си гледат мача на телевизия, почват да ги бият, те дори не са част от протестиращи. Тук само искам да върна малко и да кажа за автобуса и за парите на полицията. Аз за всичките години, които съм плащал данъци, съм платил повече данъци, колкото струва този бус, така че да кажем, че аз съм платил този бус, че това са моите данъци, защото аз до момента от държавата нищо не съм взел. Нищо, един лев не съм взел през живота си от държавата. Никаква помощ, никакви болнични, нищо не съм взел от тази държава. Така че аз съм го платил този бус, така че да не го мисля този бус, да има. И втори ще им купа. Друго нещо. Трябва да гледаме винаги първопричината на нещата. Защо се стига до там, че да се налага да има такъв протест, при който да има такава ескалация, да се стига до такава агресия от страна и на феновете, и на полицията. Вместо, като имаше много протести, просто в 18-та минута се дигат разпаранти, така Боби Михайлов да има чести да напусне БФС. Нямаше да се стигне до тази ескалация. Също друго нещо. Защо феновете не бяха допуснати до стадиона? Защо взеха това решение? Защото БФС излъгаха УЕФА, че видиш ли, СДВР им е давал такова предписание. СДВР не е давало никакво предписание на ПФС да няма фенове на стадиона. Това е измислено от Боби Михайлов. Абсолютно при всяко едно присъствие на хора на стадиона има някакъв риск. Това все пак се охранява от полиция, частни охранителни фирми, стюарди и така нататък. Това е нормално. Но да не допуснеш феновете да се гледат националния отбор, това е престъпление. И когато излизат тези хора да протестират, тези хора излизат да протестират за теб, и за полицаите, и за всички излизат да протестират. И много ми е интересно как полицаите имат очи да протестират за заплати и за някакви такива неща, когато бият протестиращите, когато протестират включително и за тях. Защото протестиращите протестират, когато има някакви социални наболели проблеми, които засягат всички ни, полицаите ги бият. Защото сега ще кажат, да, на такива са разпореждането отгоре. Разпореждането отгоре да запазиш реда. Разпореждането отгоре да запазиш обществения ред. Това може да бъде направено без да биеш на други хора и хора на земята. Това може да бъде направено, ако има провокатори, просто за да задържиш тях. Това може да бъде направено, като просто имаш чест и морал, какъвто напълно липса при полицаите. Тук отново, както обичайно знаете, обичам да отправя едно предизвикателство. Винаги, когато има разбера за някакъв полицейски произвол, предизвикам полицаите, които са го извършили на среща лична с мен, един по един, едно в едно, без униформи, без белезници, без палки, с голи ръце. Отново отправям тази покана към всеки един от полицаите, който е извършил полицейско насилие и си е превишил правата на протеста против БФС. Изпращам покана, свържете се с мен, аз съм публична личност, може да ме намерите в социалните мрежи, да ми пишете в Instagram, Facebook, няма значение и на коментар дори тук, да се разберем, да се срещнем, ще го снимаме, ще го качим, да бъде всичко легитимно, ще сложим ръкавици, ако искате, може и без ръкавици, ще се разберем всичко да е точно, има свидетели, така да не кажа, че съм ви пребил с трава, защото нараняването по главата ще дадат доста сериозни приличи на тези като страва. Да се разберем, нали? И да си премерим силите. Защото всеки е силен, когато е облечен като робокоп и бие с палката и изстреля с водно оръдие. Нека, нали, да бъдат изравнени силите. В крайна сметка за мен винаги съм казал, че българският полицай трябва да бъде пример за подражание. Българският полицай трябва да спазва правилата и закона до буквичката. Българският полицай трябва да бъде машина, българският полицай трябва да бъде боец, да бъде трениран, да бъде ненадминат. За съжаление това не е така, както знаем, повечето са щембари и понички, повечето не могат да отлепат 100 метра, повечето са комплексари с малки пишки, които
избиват комплексите за това, че жена им се е такова съседа Гошо, но това вече е съвсем друга тема. За съжаление страда българския народ. Страда българския народ заради избиването на комплексите на едни мъже, които не са могли да се намерят никаква работа, с това станали полицаи. Както знаем, Куцо Кьоргос, като става полицай, разбира се, отново тук искам да направя една вметка, че не всички полицаи са такива, разбира се, има и няколко процента, които са свестни. Аз лично познавам свестни полицаи, дори мои приятели са полицаи, не нападам тях. Ако някой се почувства нападнат в момента, значи от тези 95% с малки пищи, така че съжалявам. Ама не съжалявам. Така, ако някой иска, може да си премери на силите, да видим тогава малко фенски произвол върху вас. И много ми е интересно, нали, как била унищожавана публична собственост, били палени коли и така нататък. Искам да кажа нещо. Човешкият живот е най-важен. Няма нищо по-важно от човешкия живот. Дали една кола или две коли са запалени, това са нива аварийни и това не е причина хората да бъдат бити, ударни в главите и ритани на земята като кучета. Това не е причина да нахуваш заредени, просто нормални граждани, които дори не са част от протеста, си гледат мача, да влизаш, да ги гониш, да ги биеш и да ги риташ по земята. Това на всичко има клипове. И след това Кирчо Петков, Денков и някакви такива измисляняци да ми излизат и да ми искат оставки и така нататък. Ама вие сте ги назначили, бе, вие водите тази политика, бе. Това е след дъжка чулка, просто за замазване на очите. Мисля, че наистина е крайно време МВР да започне да си върши работата, да гони престъпници, истинските престъпници, които също са работни, които ги защитават, както също са им работодатели. Вместо да се занимава с хората, които всъщност искат да променят нещо към добро. Защото МВР се е превърнало в една маша, един бутуш, който мачка свободомислищите и мачка хората, които искат да направят нещо и защитава големите риби, наркодилъри и трафиканти на хора и на органи. 3 лъжи. Нали, пак се връща малко назад, защото пропуснах, нали, да се вмъкна по темата. 3 лъжи, които чухме и бяха хванати тези, които ги изрехва. Първата беше на БФС, че УЕФА е искало, нали, матча да се играе без публика. Видяхме от кореспонденцията, че БФС лично е изпратил нещо подобно като писмо с молба матча да бъде забранен. Така вметнало е, че трябва това нещо да се случи, без да дава, нали, основателни причини. И след това УЕФА наистина изпраща такова писмо, че го препоръчва и че трябва да се случи това нещо. Това е едната лъжа. Втората лъжа, която видяхме, беше от страна на полицаите, които казаха, че по време на протеста е имало сбиване между агитките. Всички, които са запознати или от хора, които са били там, могат да питат, да проучат нещата, че не е имало такова сбиване между агитките. Даже напротив, агитките са били заедно с всеки с дреха на свой любим отбор или артикул подобен, който да го показва това нещо и не е имало никакви проблеми между агитките, защото не за първи път агитките са обединени в различни каузи. Винаги имало каузи, които стоят над футболните различия. В случая този протест е бил точно именно такъв, не е имало сбиване между агитките, така че МВР за пореден път излъгва, че е имало такова нещо и се е било наложило да използва водно оръжие, а няма такова нещо. И третата лъжа е от страна на политиците, които повториха лъжата на МВР. В случая давам някой пример. Бойко Борисов също каза, че, нали, използването на водно оръжие е било належащо, защото имало сбиване вътре в самия протест. Както казвам, сбиване в протеста не е имало, всички те излъгаха, както БФС излъга, така излъга и полиция, така и управляващите, които беше удобно и за тях да си изплакнат ръцете, че едва ли не те също нямат вина за това, а също и те имат вина, защото знаеме, че относно протестите, те до такава степен са ги направили, че вече почти не мога да протестираш, винаги ще ти бъде забранен протеста. Всеки, който иска да протестира, видяхме дори палестинците, които искаха да протестират в София в подкрепа на ивицата Газа, им беше забранено, пак под някакъв си предлог, така че до такава степен тези политици направиха нещата, че вече човек няма право да протестира и тук идва логичен избор. Преди да се стигне до този голям протест, нали, с нарушаване на обществения ред, ако мога да се изразя, беше пробвано абсолютно всичко в това отношение да се поиска оставката на Боби Михайлов. Мирчо спомена за транспаранти по стадиона, имаше протести, които се правиха пред БФС на няколко пъти пред централата, конгреси се правиха. Да, мирни говорихме.
Опиташе се дори Бербатов да смени ръководството на БФС, нали, по законен начин, чрез гласуване, където пак имаше корупция, се видя в това нещо. Абсолютно всичко беше пробвано. Нали. Не може човек да излезе да каже, ама защо така, нали, се получи, защо не се пробва по друг начин. Да, другия начин е пробван. Всички методи бяха изпробвани и накрая това беше последния метод, нали, който трябваше да се направи, за да има някакъв резултат. В случая виждаме, че наистина имаше резултат. Искам само да кажа нещо. Когато правото се превърне в безправие, съпротивата е задължителна. Когато някой се гаври с вас и така нататък, в крайна сметка за да използвате агресия. И в крайна сметка, ето, нали, трябваше да се случи да има противообществени прояви, както са дефинирани в закона, за да има някакъв резултат. Понякога такива неща се случват. Както 97-ма Жан Виденов, както 89-та навсякъде в социалистическия блок, включно и убийства. Понякога има насилие, понякога насилието е нужно и оправдано. Не всичко става с мирни протести. Защото както виждаме мирни протести имаше, Боян Михайлов си пиеше ракията и го болеше Дидов. Затова в момента, за да не се случват отново тези неща, приканвам всички хора да подкрепят Митко Бербатов за кандидатурата му за президент на БФС, защото Бербатов е човек, който наистина милее за българския футбол, човек от родния ни град, от Благоевград, с който се гордея, човек, който е играл в любимия ми отбор, в който също се гордея, човек, който е прославил България навсякъде, спечелил много титли, успешен футболист, мислещ човек, добър човек, на първо място добър човек. Така че приканвам всички, които имат някаква власт, които имат някакво влияние, да гласуват доверието си към Димитър Бербатов за президент на БФС. Мисля, че това е всичко, което можеше да кажем по тази тема. Разбира се, има и други неща, но видеото ще е твърде дълго. Опитахме се по съкратен начин да обсъдим всичко, което се случи в въпросните дни и малко преди това периода, свързан с БФС, така че от нас чао! Чао!